Как се чувствате като гледате Майка? Бив се учителка съм. На тия години, що аз не сме заедно? Ами, със мъка ги гледам. Защо? Да, защото дадах 20 години от живота си за тях. Благодарна професия ли е учителската професия? Учителите са най-униправданите, обаче с най-голям труд, духовен и физически. 97. Един. Да. Учителка в Яборов, в Дановото, в Кирил и Методий. За толкова години стаж смених доста училища. Сега, ако ви предложат отново, бихте ли се върнала на работа в училище? Да, с желание.